Здравейте на всички! Това е трети епизод от Minecraft Let's Play. И както виждате, обещах ви в миналия епизод да прекопая още 10 на 10. Още не съм прекопал отвътре, но виждате какво намерих отстрани. 8 дъма блокчета. Diamond Ore. Нека да съберем. Колко левел. И открих и Redstone. Нека да го съберем. О, супер. Много неща намерих до диамантите. Съжалявам, че говоря така, но съм малко хренав. Така. Няма да събирам целия. Мисля, че това ми е достатъчно. 36 кол. Но сега как ще изкачим. Така. Виждате, открих и още айрон. Опа. Айрон. Нека да го съберем. Изпекал съм си айрона от миналия епизод. И да се качим нагоре. Няма да копая сега това тук. Ще го прекопая онова между епизодите. Ще този кол. И да. Къде беше? Ето. Да, направих си да не ми се удара главата. Защото малко затъпях. И да, сега е момента да ви напомня. Може да се абонирате за моя канал в YouTube. И да станете част от дървото, като се превърнете в ябълки. И да. Сега мисля този епизод да сме навън или по-скоро да намерим овце, защото както виждате нямаме легло. В този бутон не знам защо го взех, но както и да е. Слагаме вратата. Опа, нещо тук не е както трябва. Да, ще вземам брадвата. Така, опа. Натиснах Q без иска. И да, имам ли меч? Имам меч. В конкретно съм на Peaceful. Наизи съм. Не виждам обаче зомбита. Тим да събера малко пържолки. Защото не мога да търча. Но аз мисля, че имам в мен. Да, ще хапна малко. Cooked Pork Chop. И да, точно ми напълни кръвта. О, слайм. Тук има такъв байом. Супер. Сега убиваме това слаймче. За слайм болове. И разбира се за XP. Ако знаете колко съм щастлив, как намерих диаманти и то 8. Редко се случва толкова много. Сега прасетата. Опак. Ще го убия. И още ни слайм. Фак. Не е честно от двама ли? О, добре. Силите са изравнени. Вече съм 9 левел. И още едно прасе виждам. Тук скелетън. Ще го убия за... Аз не знам за какво. Може да ми пусне лък. Да! Какъв късмет. Но, разбира се, изкъпене, но пак имаме лък. И вместо да си харча паяжината за лък, ще мога да си направя въдица и да си го варим, защото виждате има... Тук има езерце. И то по-скоро океан, както и да е. Да. Само видя къде бях. Ето. Светиме тук.
Така. Айде, двете страни еднакво. Нещо правя някакви глупости, както и да е. Сега, да. Мисля да хода за овци, за да си събера вълна. Чакайте първо да пусна да ви се пече храна, защото няма много. Ако бях намерил стелце, щеше да е най-добре, но както виждате няма. Близо до мен. Така, да видим какво ще направим с тези диаманти. Мисля си направя една Diamond кирка. Така. Diamond pickaxe. Така. Доста каблстона. Редстона. Това. Тази ако си я взема. Това. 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 Тук. Така. И слаймовете. Този диамант ще си го запазя. Охо, още 5 ми е готово. 6 Iron Ore пускам малко още кол. Да си направим още една печка. Става по-бързо. Така. Слагаме и изпичаме. Какво изпичаме? Аз не знам какво изпичаме. Да. Пържолките. Но като се пекат. Какво да правя? Да, си направя още нещо от диаманти. Мисля да намеря обсидиан и да си направя един enchanting table, но мисля, че все още е рано. По-скоро да си направим меч, diamond меч, но за сега нищо няма да правя с тези диаманти, затова ще ги оставя. И iron. Не, ще направя нов чест. Тези два workbench ще ги преместя. Тук. Да, дърво. Не, дърво е достатъчно. Опа, какво правя? Тръгна да строя в честа. Перфектно. Хоп, честче. И го поставяме тук. Сега долу ще поставя важните работи. Тези ще ги взема с мен. Да, мисля, че трябва да направя още малко торчове. Оп. 8. Ще направя малко. Хоп. И да. Да видим. Това прасе да го убия. О, доста щедро прасе. 3 пържоли. Отивам да ги изпека. Опа, аз само едната пуснах. Така. Имаме храна. И да. Какво да правя? Да, въдица някак си направи. Мисля да слагам край на този епизод. Но да видим. О, да. Мисля ферма да си направя. Ще се опитам набързо да направя така малко фермичка. Така. И имаме въдица. Перфектно. Сега да видим къде ще ни бъде фермата. В Snowbio можеше ли да се прави ферма? Мисля, че да. Ще съберем малко дърт. Така, 20 дърт. Достатъчно. Малко тъпо, което ще направя, както и да е. За сега ще ми стигне тази ферма.
Аз даже имам само 2 сит. Така, нека да ги засадим. Опа, вече съм тъп. Трябва да си направя лопата. Не знам как се казва. Копач. Не съм сигурен как се казва. И 24 айрон, дами и господа. Уху! Така, ще ни трябват още пръчки. Хопаланка. Пръчки. Един. Сега ще ви кажа как се казва. Стоунхол. Това ми прилича на копач. Не знам. Така. Взимаме уида. Си, извинете. Штрак. Някой ми пише по скайп. Спамари мръсни. Това ли трябва, дали ще ни пусне нещо. Нещо не ни пусна и... Това мисля да е от епизода. Ако имате някакви идеи за клипове, пишете в коментарите. И отново ще ви питам, ако искате да почвам нова текит поредица, то по-скоро техника, но ако искате, пишете в коментарите, абонирайте се за Мистер Дървото и дайте положителен вод за клипа. Бай, ябълки!